Кой е това малкото, бе? Няма крачета. Дръжте. Това има крачета. Айде, смее ли се? Я засили го. Смейка. И пееше, да? Айде, хопа! Айде, хопа! Айде, хопа! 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 Ей, сега те хвана. Виж колко силно да лелее кеф. Хопа! Вятъра извева. Чакай да те хвана. Чакай да те хвана за кръченцата. Виж, тя малко мъчува, че става много. Малко пече с чуйка.